Айде, моето представи. Айде. Апа! Айде. Тръгваме. Браво! Айде си поглежда на това съм съгласен. Айде. Кой сте? Кой? Айде да му да Разве Никола? Да? Наистина вътре? Върти ли? Хайде върти ли? Остане ли да смели? Ще пробвам и да видим, ако не... Ще остане Да се ли, обади ако по искаш телефона. да дойда? Ако не, де да знам. Стои, има деца, тя сега. Стои, айде ще видим, айде. Ти не? Айде. Другата са трябва да стара каса. Отчува. Мати така това. Айде. Тато виж, държи на камерата да кара след тебе. Тя ще върне след Иван и да следва. И там на той, оня платение ще върне. Да, там да. Айде. Ще излазя. Благословен Бог наш, сега ни е присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си да свети име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли хлеб наш насущни даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и слава Отца и Сина и Святаго Духа ниме и присно, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Никол и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцата и помишлението, за да отбягва суетата на света и всеки замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, отречам да остави светото Ти име върху тях, като бъде съединено в подобно време с светата Ти църква и усъвършено чрез страшната тайна Христа Твоя, тъй като живее по заповедите и опазва душата неповредя, да получи блаженство на избраните в царството Ти, по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен с Светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. На Господи да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже, наистина, по Твоето име и от на единородния Син и Светият Дух възлагаме ръката Твоя, която се позволява да прибегне към светото Ти име и да се запази под заслона на крилето. Отстрани от нея старата умея, за да изпълня с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светият Твой Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пазва угодното на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата си на живота и я съедини с статуса на наследието си. Нека се прослави върху нея светото Твое име и името на възлюбения Ти Син, Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбата й. Развесели я в делата на ръцете й, във всичкото й потомство
за да те величая, като се покланя и слави великото ти възвишено име, да те хвали винаги през всички дни на живота. Защото тебе възпява всяка небесна сила и Твоя е славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи, Савот Боже Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ. Милостно погледни на рабинята си, потърси, издири и прогони от нея всички действия на дявола. Запреши на нечистите духове и ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като потребиш силното си действие с мъжи сатаната скоро под нозете. И дай да побеждава над него и над нечистите му духовете, получавайки от Тебе милото си удостои с безсмъртните небеси Твои тайни и слава да отправи на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Изгони от нея всеки лошния дух, който е скрит и се загнездил в сърцето й. Изгони от нея всеки лошния дух, който е скрит и се загнездил в сърцето й. Изгони от нея всеки лошния дух, който е скрит и се загнездил в сърцето й. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола, и направи разумно царство, да поставя на Твоя закон, който ще изгледа от църквата, дъщеря на сестината и наследница на царството. Така да се живее по заповедите, като запази печата непогребен и оварди дрехата незатъкнена, да получи блаженството на светиите в царството Ти, по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородният Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия, благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Пари са тя назад. И аз така отговарям. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, и от всичките малки, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отричащи се от сатаната, и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост. Отричам се. Отречени се от сатаната. Отрекам се. Отречени се от сатаната. Отрекам се. Отречени се от сатаната. Отрекам се. Духни и преминай. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетали се с Христа. Съчетавам се. Съчетали се с Христа. Съчетавам се. Съчетали се с Христа. Съчетавам се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, Цар Бог. Вярвам в Него, Цар Бог. Бога се чуеш. Вярвам в Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца и всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог, истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко останало, който заради нас, човеците, заради нашето спасение слезе от небесата, се въплати от Духа, Света и Дева Мария. И стана човек и бе разпитан за разпънат нас при Понтия Пилата, изстрада и бе погребан и възкръсна на третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, пасите му ще накрая. И затова Света Дух Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се отнанеме и поставяме на равно с Отца, Сина и който е говорил чрез пророците. Една света, Вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Часа 5 пъти. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Покланям се на Отца и Сина и Света Духа и на същия неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината сега винаги и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Света Духа, сега винаги и во веки веков. Амин.
Мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише, за спасение на нашите души, Господу, помолим се. Господи, помилуй. За мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички, Господу, помолим се. Господи, помилуй. За този свети храм, за ония, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За преосвещение наш митрополит Антоний, за честното презвитерство, за дяконство от Христа, за целият църковен притч, за всички люди, Господу, помолим се. За благочестивия и христолюбив наш народ и воинството му на Господа да се помолим. За да се осветим тази вода, чрез силата, действието и създанието на Светия Дух, Господу, помолим се. За да се изпрати благодатта на избавлението, благословението Йорданово на Господа да се помолим. За да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се просветим с просвещението на разум и благочестието чрез силата на Светия Твой Дух, на Господа да се помолим. За да се окаже тази вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове на Господа да се помолим. За да стане тази, която се прощава от тази вода, достойно за нетленното царство на Господа да се помолим. За тази, която сега пристъпва към светото кръщение за спасението и на Господа да се помолим. За да стане срастата и участница в смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, Господу, помолим се. Господи, помилуй. За да може тя да запази облеклото на кръщението и обручението с духа чисто и непорочно в страшния ден на Христа нашия Бог, Господу, помолим се. За да бъде тя тази вода за нея баня на обновлението, за прощение на греховете и греха на нетлението на Господа да се помолим. За да се Господ Бог до само нашето моление, Господу, помолим се. Застъпи се за нас, спаси, помилвай и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като склоня всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други и целият си живот на Христа Бога да отдаде. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Само човеколюбиви и цареви сега дойди чрез Синото на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеколюбиви и цареви сега дойди чрез Синото на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам ти, човеколюбиви и цареви сега дойди чрез Синото на Светия Твой Дух и освети тази вода. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци и да се не открие в тази вода тъмен демон, нито да слезе с изкръщаван зъл дух, който причинява потъмнение на мислите и забъркване на ума. Но Ти, Владико, на всичко направи тази вода да бъде вода за изцепление, вода за освещение, очистване, плът от дух, разслабване от ковид, прощаване, прегрешения, просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на осиновение, облекло за нетление, извор на живота. Защото Ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти. Мъжните си от душите си. Ти си ни дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода и да се присътвори кръщаването в нея, за да отхвърли ветхият човек, който е изклява в преласителни похоти, а да се облече в новия, който Ти обновява по образа на Създателя си. Тъй като се срасти с подобието на смъртта Ти чрез кръщението, да бъде и участница във възкресението Ти.
и като му пази дара на Светия Твой дух и възрасти залога на благодатта, да получи награда на горното призвание и да се причисли към първородните, които са записани на небето с Тебе, Бога и Господа наш Исус Христос, защото на Тебе подобава слава, власт, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, Пресветия благ и животворящ Твой дух, сега всякога и во веки веков. Амин. Мир на всички вас, преклонете главите си пред Господа. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Бъди по Господи Боже на отците ни, който си изпратил на уния, що са били в Ноевия ковчег, гълът с маслено конче, поста знак на примирение и на спасение от потопа. И с това се предобразил таинството на благодатта, който си дал плода на маслената за изпълнение светите си таинства, чрез него се изпълнил с Дух Свети, уния, които са били в закона и усъвършенстващия, които са в благодатта. Сам благослови и този елей със силата действието и съзнанието на Светия Твой Дух, за да бъде той помазание за видение, оръжие на правда, обнова на душа и тяло, отражение на всяко дяволско действие, за отстраняване всички злини от уния, които се помазват с него с вяра и с него за Твоя слава и на единородния Твой Син да пресветия благ и животворящ Твой Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света сега всякога и во веки веков. Амин. Може да я събличате, да я гласите. Бъди малко преди. Да се обличам, как да се обличам? Как да се обличам? Рано. Чакай да не се удари. Дай малко. Дай малко. Не се става. Скажи, не така. Без после. Спальнята може да сложим после. Чакай да дадем проблем. Да такова ми малко на след това. Добре, мама и сега. Айде, стига, айде. Браво! Дай сега, Виж широко. дай ръчичката тук, ръчичката. Дай ми. Ай, като принцеса. Тя принцеса ли мечта? Хайде да те изправим тук малко, за да оправим работичката. Чакай, къде се запитал час само се да ръчи. Хайде, мама и тук, мама, няма да кръсте. Много си хубаво, паче. Много си красива, айде. Да ти помага? Ето, мама, къде. Ето, падна. Нещо падна на чорапите. Чакай да гледам. Така, роката е готова. Ето само това, сложи паделката. Къде беше? Ето, тук е мама. Ето и сега. Ето пилец. Лентичка ще сложим ли на главата? Съмнявам, опитай, ама. Скажи ли всичко на главата и ми. Обувките не знам дали. Ще ги обувките сега, после ще ги оправим после. После ли обувките? Айде, Чак ще държа още малко. Айде, дай да се. Айде, дай ми се пак. Ще иска ли това? Добре, айде, стея, айде, стея.
сега момичета. После Сега се слагате. дай сега хората видим това яйце. Слагай го сега малко на детето. Сега ще го слагам. Няма да го скъсам. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и те идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Владико Господи, който подари на рабинята си изкупление на греховете чрез светото кръщение и даде възроден живот, сам благоволя да сияе винаги в сърцето и светлината на лицето си, опази щита на вярата и не досегнат от вражески злоумисли, запази в нея дрехата на нетлението, с която се облече неосквернена и неопитнена, като опазваш в нея си благодатта духовния си част неповреден и като биваш милостиви към него и към нас по многото си милосърдие. Защото е благословено и прославено всечестното и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега всякога и във веки веков. Амин. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си, с името на нашия Господ Исус Христос и Духът на нашия Бог. Ти се кръсти, ти се просвети, ти си миропомазан, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост се освети от пълнотата на купела вярващи в Тебе, благослови Той младенец и нека слезе на главата и благословението Ти, и както чрез пророка Самуил си благословил царя Давида, благослови главата на рабинята си Никол чрез ръката на мене грешният, съзайки на нея чрез Светия Твой Дух, защото като достигне възраст и старческа седина, да Ти отправи слава и да види Иерусалимовите блага през всички на живота. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Постригва се Божията рабиня Никол в името на Отца. Амин.
Боже, по великата Твоя милост, молим Те се, чуй ни, помилвай. Още се молим за благочестивия и православен български народ, за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за преосвещение наш митрополит Антоний, за всички наши в Христа братя. Още се молим за новопросветената Божия рабиня Никол, за да бъде запазена през всички на живота с вярата да чувства изповедани до всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение и на всички Божии раби, присъствали и отправили молитви в този празник, защото си милостив и човеколюбец Бог, и Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Христос истинският наш Бог, който благоволя се кръсти от Йоан заради нашето спасение в реката Йордан, по молитвите на своята пречиста и непорочна света Майка, на светите славни и всехвални апостоли, на светите славни и добропобедни мъченици, да ни спаси като благ и човеколюбец. Молитва ми, светих Отец наш и Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин, амин. Честито кръстник, имаш още едно духовно чадо, след като вече пореди се имаш. Да. Ще направиш там мален хор. В лицето на Ания получаваш още едно духовно чадо, за което си должен да се грижиш, да го възпитаваш. Върху ние днес бяхме извършени две таинства. Таинството кръщение, което е врата на Твоя завързане в православната църква, и таинството миропомазване, което затвърждава съответно таинството кръщение. Когато поставихме в печата на дара на Светия Дух, това извършихме и таинството миропомазване. Така както един документ се издава, като се слага печат за достоверност, по същият начин и върху нея бяха извършени днеска две таинства. От тук насетне тя е достоен член вече на православната църква и като такъв има право да приема и всички останали таинства с течение на времето. Разбира се, утре ако имате възможност на литургия, може да вземе и първо причастие. Кръщението ще е готово утре. И съответно обиколихме около купела и известихме пред целия свят символично, че имаме нов член в православната църква. Косичката, която влязахме, също затвърждава таинството кръщение, тъй като знаем тялото е тленно, но само косата остава непокътната и не гние. Честит и благословен празник! Днеска има двоен празник, разбрах. Рожден ден и кръщение. Ще го запомни, като празник ще го знае. На много и блага е може да се почерпите. Дай да сложим кръщето тук. Да, ще го сложим също там от тези. А не заспаваш. Първо кръстник. Си? Ще се набереш. Красиво ще ми стане. Заповядай. Мерси. Дай му. Да, очичките, отваря. Така, другият колега къде ще? Първо. Бачу да ви я дам навънка. Искате да има мама. Ние да не я пускаме долу на земята. Айде, вчера взмах ти еврей, че връщам те християни. Айде. Браво! Да ги готовим, аз ще на малко. Така. Дай ги те слушат. Там черпете ли? Черпите? Я останем чан, позимит на ангечи нещата. Старвах не били тук да се снимай.